Здравейте на всички! В това видео също искам да ви кажа, че ще стримвам ESL One Cologne, който ще се проведе от 5 до 10 юли. Така че в моят хитбокс ще ви можете да гледате на живо някои от мачовете, не всички мачове, но някои ще ги стримвам. И се надявам наистина да ви изкефи, защото този път ще мога да набича малко по-готино да бъде качеството на стрима, наистина ще се опитам да бъде забавно. Така че ви очаквам тогава на 5 юли. Още не знам отколко ще бъде, нали, първия матч, но допълнително ще направя клипче, следете ми Facebook страницата, където ще кажа отколко ще започне стрима на 5 юли. До 10 юли, нали, ще бъдат финалите, естествено. И така че следете ми Facebook, ще направя клипче, кога ще бъде. И сега може би се питате, какъв този турнир? ESL One Cologne, но ако не знаеш какъв турнир, братон, идва на стрима. Един от най-големите, може би най-големият, най-престижният турнир на CSGO. И за първо място наградата ще бъде 500 000 долара, на второ място 150 000 долара, на трето и четвърто място 70 000, на пето до осмо място 35 000, на девето до 16 място 8750 долара. И отборите, които ще участват, са разделени в 4 групи. В А група са Astralis, Counter Logic Gaming, Gambit Gaming и Dignitas. В група Б са Navi, NiP, Optic Gaming и Flipside. В група C са Liquid, Virtus Pro, Maus и Envious. И в група D са SK Gaming, бившите Luminosity Gaming, Fnatic, FaZe Clan и G2. Общо взето, това са отборите наистина. Очаквам доста голям компетишън, особено в група Б, в която са NiP и Navi. И в група D, в която са Fnatic и бившите Luminosity, SK Gaming сега. Също там са и FaZe Clan и G2, не да ни ги забравям, наистина. Група D се очертава много, много силна група, докато в другите групи, нали, все пак има по един американски отбор, който е така слабичък. Докато в група D отбора от NA наистина не е слаб. Така че да, това ще бъде общо взето клипчето на 5 юли, ви очаквам, допълнително ще постна, хитбокса ще ми е долу в описанието на този клип. Надявам се да сте там, надявам се да гледате стрима, защото знам някои други българи сигурно също ще стримват, нали, ESL One Cologne, все пак е най-големият турнир, съмнявам се някой да не го стримва, може да го стримват и да го дават на живо и по нова телевизия, но знаете кой е най-готиният коментатор с най-черния хумор, черния хумор като кюнец, най-привлекателният, най-големият сладур, най-скромният, така че очаквам ви там, пичове. Може да се цункаме и други глупости. Това е цялото клипче и се надявам да дойдете и да се разбиеме заедно и да гледаме най-лудия турнир на CS. Чао!